За кой тим подпишете пред малко? Ертон Радовиш, официално представен от Диего Печ. Чекай. Кой е менаджерът? Станой Коцев моментално се налага в Берлин, трябваше нов играч за силове. А що прави тук? Що? Я резултати пратя. Уиграли Ще сте? Андерлех за четвърстотки. Не се гледа нещо. Кой екип го поздравите ли Ангел Виля Йовески? Респект. А Никола Чурлинов? Бик. Каков играч е Никола Чурлинов? Глуми ли? Каков е? Глумеше, додек не си повреди раката, ама сега ще му повреди и не може да се фърля и не глуме. Да. И това е сега, шо. На коя позиция ти играте? Напагяч и стури. И како петка дрес? Петка, това беше официално, сега ке ми щампат нов. Не ме еби, брате. Пис.